Как, с какъв спомен я изпращате днес? Ами, според те, както те се държат, така ние изпращаме днеска с много любов. Както тя обичаше всички, както обичаше хората, които умееха да я слушат, умееха да разбират какво иска да каже. Тя, както пееше, така и разказваше. Беше невероятен човек, който с гласа си, единствено с гласа си и с таланта си се различаваше. Иначе, когато седнеш, беше толкова блага и мила. Можеше да разказваш часове. Можеше да... Говорихме си за Странджа, за планината, за традициите, за предците, за силата на планината. Много обичаше. За съжаление, държавата не толкова помагаше на нея, докато тя се обичаше България като и Странджа като нещо много ценно и истинско. Последно си спомням, не последно, но бяхме в Граматико, когато повече от 5-6 часа си говорихме. И това тя разказваше много грижовно и в един момент, когато запееше и всички замлъкваха. И тогава се разбираше какъв човек и талант е, но беше невероятно добър човек. Аз ще го запомня с нейното благородие и доброта, което е типично за Странджа, но тя го имаше по много пъти. Благодаря.